И здравейте, аз съм Марти. Имам нов канал и го почвам сега. Няма да качвам скоро. Да знаете, не съм много сигурен, но може да накачвам скоро. Още какво да кажа. Абонирайте се и канала ще се справи, нали. Аз това видео ще го кача, ама... Да, имам си спалнар на овце, ха-ха. Ще спра за малко да ви го покажа. Както виждате, имам и команд блок. Ах се е свинил. Опа, нищо. Нека сложим нов. И ето какво е всъщност. Ето ги спалнаните. Те работят само на трева. Още какво да кажа, видеото ще е малко, защото нов канал имам да оправям някои неща. Ще ви дам ID листа. Ще кача сайта, може би на видеото и ще ви го покажа, което е ID листата. Minecraft ID в Google или там от каквото сте. И това беше от мен. Надявам се да ви е харесало. И това бях аз, Марти, и се абонирайте. Чао! И пишете коментари!